Госпожо, тройка за срока. Проблема си. Добре, тройка. Госпожо, това беше от нас, от целия клас. И пожелаваме всичко най-за... И аз ви пожелавам само хубави неща. Благодарим. Много ми беше тези 4 години, просто аз преди ви казах, но просто не разбрах как минаха. Да. Обаче незабравими ми го имам с вас. Научихте ме да бъда малко по-смела, по-уверена. Дано и вие нещо да сте научили от мене. Много неща. Това е хубавото. Нали? Само с добро да се помниме. Лошите неща ги забравяте назад някъде. Сега сме на такива, да? Кой ще шпан шофьор, бе? Жената ми сте, още работа дека, За хубавата работа! Аз ги базикам!